Здравейте, господин президент. Как бихте коментирали резултатите от изборите? Първо искам да благодаря на всички българи, които гласуваха, да поздравя победителите. ГЕРБ, успеха за ВМРО и, разбира се, най-голям успех според мен за Демократична България. Две неща искам да подчертая в тези избори. Това е първо рекордно ниската избирателна активност. Тя според мен не е само шамар за политическата класа от огромното мнозинство от българите. Те е повод много сериозно да се замислим, защото Демократична Европа има минимум два пъти по-голяма избирателна активност. Това показва, че ние продължаваме да се отдалечаваме от Европа. Не само като качество на живот, не само като качество на управление, но и като динамика и пълноценност на протичащите в останалите европейски държави и в нас процес. И аз призовавам всички партии да направят един много добър анализ не само за своите програми, платформи и послания, но какво реално се случва в България и как ние наистина ще догонваме Европа. Не само като някакви темпове, цифрови на догонване, но ние трябва да се обърнем най-сетне вектора, посоката ни да съвпада с посоката на движение на Европа. И второто нещо, все по-отчетливо го забелязвам, това е тенденцията и политици, и анализатори, коментатори да говорят, че виждате ли, тези избори могат да бъдат един вид индулгенция за корупционните скандали. Това е погазване на правовата държава. Изборите са политически акт. Те не могат да заместят прокуратурата и съда. И не могат да опростят грабителство и престъпление. Как ще коментирате обвиненията лично към вас за участие в кампанията и за това, че ми се цитирам точно, вие сте скрити опонент, загубил тези избори? Ами, аз вече, как да ви кажа, свикнах да ме пикетират. Ако не в партия, в идеология. Ако не в идеология, в нещо друго, но няма как да се получи, защото вие много добре знаете, че моите критики към управлението не са от вчера. Не са обвързани с никаква партия, не са обвързани с никаква предизборна кампания. Моите критики са систематични, така както е са систематични корупцията и беззаконието, които пораждат точно такъв стил на управление. В светлината на тези ви думи казва поздравихте ГЕРБ и Демократична България. Как коментирате резултата на БСП? Всяка партия, както казах, предстои да си направи един сериозен анализ. Мисля, че БСП и не само те трябва да обърнат много сериозно внимание на това как техните послания достигат до хората. Но това не е проблем само на ГСП. Имаме отлив и от победителите от ГЕРБ, и от ВМРО, и от всички. Дадох ги за пример, това е като абсолютна стойност отлива. Дадох ги за пример, че да, все пак в едни избори има победители. А трябва ли партиите да отхвърлят от себе си от тези хора идеи, които биха им попречили за следващите избори? За големите партии, говоря, ГЕРБ, БСП. Ако сте били на моят годишен отчет в февруари месец, казах точно това, че партиите трябва сами да се чистят от всички корумпирани, некомпетентни хора с амбиции за власт. Те са най-вредни. Имате ли други амбиции, господин президент? Моля? Имате ли други амбиции? Какви други амбиции? Ами да станете явен, да не сте само, как беше, евентуално, ако някой ги нарича скрит, да бъде по-пиявен, да губил избор. Ама аз имам много ясни амбиции. Искам България да бъде правова, просперираща европейска държава, с върховенство на закона, с уважение на Конституцията, с силно образование, не само на хартия, с качествена инфраструктура, която да не бъде ремонт след ремонта и безкрайни ремонти и пропадане и така нататък. Качество. Няма. Разбира се, че няма, но президентът е длъжен да изразява позиция. Нали така? Продължете консултациите за главен прокурор. Най-важната дискусия, това е с обществени организации. Планираме за средата на юни. Още не мога да ви кажа точно кога, защото програмата ми е много натварена с международни събития, но трябва да има ясно изразени
обществени очаквания, за ясни процедури, за ясни правила, за профил на главния прокурор, за мотивиране на предложенията, така че това ще бъде обсъдено с обществените организации. Благодаря. Закона за държавната собственост ви смути, за да наложите вето? Да ме е смутил? Напротив, изобщо не ме е смутил. В България има конституция, тя трябва да се чете и да се спазва от всички. Кое според вас не е спазено в този закон за държавната собственост? Ами, прочетете конституцията и ще видите кое не е спазено, но искам да кажа следното. Приветствам целите на този закон. Да се ускори изграждането на значими национални обекти. Да се подпомогне инвестирането в индустрията. Но тези цели, по такъв начин написан закон, изобщо не са спазени. Напротив, те са застрашени. Това, което е най-критичното, е, че вместо ускоряване при този закон, най-вероятно ще има много по-голямо забавяне. Освен това не е постигнат баланс между обществения интерес и правото на частна собственост, ясно регламентирано в Конституцията. Освен това, има различно третиране на дребните и едрите собственици на земеделски земи и горски площи. Това не е справедливо. Благодаря.